Коригирахме вежди без лазерно премахване. Чуйте историята на нашата клиентка. Правих микропигментация преди 7 години. Останете с нас до края на видеото, за да разберете всички стъпки от корекцията. Първоначално беше в кафяво, но след около година стана в синьо. Имах запитвания в много студия, но навсякъде ми отказваха. Предлагаха процедури с лазер. 6-7 места попитах. Отговор не. Какво ти е мнението? Доволна ли си? Да, много съм доволна. Надмина очакванията ми. Знаех, че ще са хубави, но те са още по-хубави, отколкото очаквах. Нямам вече сини вежди. Имам вежди и не са сини. Направихме корекцията в няколко стъпки. Коригирахме синия цвят с неутрализация за син пигмент, след това изградихме нови вежди с техниката Hair Stroke, накрая заличихме излишните опашки от стария грим с камуфлажна микропигментация. Всички стъпки направихме в една сесия от 4 часа, а резултатът е веднага след. След месец следва ретуш. Аз благодаря.